Усложнена обстановка на много места в страната след проливните дъждове и снеговалежи. Изварената ситуация доведе до пълен хаос в трафика във Варна. В София също има затруднения заради високите нива на река Искър. Действие по спасяването на един от водачите на автомобил, който го изкарахме през железопътния мост. Ще има ли наказани за вакцинацията на общински съветници в Сандански? Как остават ваксини? Това означава, че някой не е попълнил правилно списъка, някой не е регистрирал правилно. Готови ли са демократите с вариантите за отстраняването на президента Доналд Тръмп? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Обилни снеговалежи в Северозападна България и оранжев код за силни дъждове в югоизточната част на страната. Булеварди и улици във Варна са под вода. Паднали дървета премазаха автомобили в Пампорово. Проходът Петрохан остава затворен втори ден. Всичко за времето и обстановката у нас на живо от нашите репортери във Варна, Смолен, Петрохан и София. Сега обаче първо към Варна, където дъжда отново наводни улици и булеварди. Това съответно затрудни трафика в града и предизвика големи затруднения. Макар че дъждът не е пороен, шахтите не могат да поемат водата и на места се образуват огромни локви. Повече сега ще ни разкажа за ситуацията в морската столица. Нивелина Няглова, добър ден! Добър ден. Всъщност във Варна почти не е спирало да вали трети ден, но тази сутрин дъжда беше изключително интензивен и разбира се в първия работен ден това създаде малък хаос по основните булеварди в Варна. Както виждате зад мен, това е едно от местата, където все още има огромна локва и продължава да работят екипите, които да отводнят мястото. На други места, където също имаше проблеми с локвите по пътищата, това е в района на Евсиноград. Имаше проблеми на околовръстния път, където ние се намираме, и на Зеленчукова борса, която по принцип е неврологично място, когато има интензивни дъждове. Чуйте какво казаха хората там. Всеки път, тук живее от 30 години, тук винаги се наводнява. Даже и коли са оставали тук, са събличали хората и са бутали колата, колите си тук. Тук колко пъти го правяха, не можаха да го доправят. Ами тук така се наводнява. Винаги е така. Не знам сега, то беше наводнено като дома, сега се наводнило. Как е станало, аз не знам. От тази сутрин има подадени повече от 5 сигнала до пожарна и аварийна безопасност, както и до аварийните екипи в община Варна. Има едно паднало дърво на входа на морската градина, което е прекъснало водопровод. Отводняват се избени помещения и мазета. Работи се по отводняването на отделни шахти, въпреки че от общината уточниха, че е правена есенно почистване на шахтите заради интензивния дъжд и наносите. В момента отново има проблеми, но екипите продължават да работят. Синоптиците казват, че от снощ до днес са паднали 31 литра на квадратен метър, което е дозата за половин месец. Освен това, те предупреждават, че до края на седмицата ще има интензивни валежи с много кратки прекъсвания, така че хората трябва да бъдат изключително внимателни. Благодаря ти, Нивелина Няглова, от Варна и от наводнението край морето към пораженията в Балкана. Проливният дъжд и силния вятър създадоха проблеми в Смолен и региона. Паднали дървета затиснаха 4 автомобила в Пампорово. Жертви няма. С повече подробности сега включваме Величка Петкова. Добър ден! Добър ден! Както можете да видите зад мен, тук продължава операцията по отстраняването на падналите дървета. Затиснатите автомобили преди броени минути бяха извадени, но служители на горското стопанство продължават да режат огромните дървета, които са се стоварили върху тях. Инцидентът е станал около 4 часа тази сутрин, като първоначално е паднало едно дърво.
Това ни разказа един от почиващите тук, Димитър, който е успял да извади колата си и тя не е пострадала. Докато пожарникарите са били тук на място и са режили едното дърво, са се стоварили другите две дървета и са затиснали автомобилите. Само по една щастлива случайност няма жертви при падането на тези дървета. Причината е бурния вятър, който е вилнял тази нощ в Пампорово, придружен с много силен проливен дъжд. Дъждът и в момента продължава, като кодът, който е обявен за цялата област, е оранжев и се очаква количествата на валежите да достигнат до 55 литра на квадратен метър. Валежите наистина са обилни, заради проливния дъжд протече и покрива на театъра в Смолян. Там има наводнение. Освен това, тази сутрин без ток беше село Широка Лъка, но тази авария вече е отстранена. За щастие, реките са почистени и за сега няма опасност от наводнения в населените места. Ние оставаме да следим обстановката. Благодаря ти, Величка Петкова, за пораженията в Смоленско. Втори ден остава затворен проходът Петрохан, който свързва Северозападна България с столицата. През последните месеци проходът е предпочитан маршрут и за международните превозвачи заради затворения участък от пътя Мездра-Ботевград, който е в ремонт. Каква е обстановката там, ще разберем сега от Зоя Велинова. Добър ден! Добър ден, наистина втори ден Петрохан е затворен. Още вчера заради гъста мъгла, мокър сняг и паднали дървета, прохода беше затворен. Това продължава и днес, въпреки че утапи обещаваха по някое време вчера след обяд да отворят прохода. Аварийни екипи през цялото време, от вчера и в момента, продължават разчистването на прохода от най-вече от паднали дървета. В момента времето тук виждате вали дъжд, мокър дъжд, температурите са около 0 градуса. Не ни допускат. Обаче, виждате зад мен, екипите на полицията не ни допуснаха до самия Петрохан, защото мотивите са, че това е и за нашата безопасност. Разговарих и с прес-центъра, и с други органи в МВР, но не успях да стигна до прохода. Но информацията, която ви предаваме буквално от преди минути, той наистина е затворен, там има снеговалеж, ситуацията не е добра. На финала мога да ви кажа една обобщена информация за цяла Северозападна България, заради валежите, дъжд, мокър сняг, които се редуват. Пътищата са мокри, изключително опасни. Трябва да предупредим шофьорите. Алтернативният път, който е от Северозапада за София, в момента е в ремонт. Автомобилите минават през Витиня, което допълнително усложнява обстановката. Така че, ако не ви се налага да пътувате, не тръгвайте. Това е най-общо казано към вас, колеги. Благодаря ти, Зоя Велинова, за затворения проход Петрохан и за ситуацията в Северозападна България. Високи нива и на река Искър в района на град Нови Искър. Един от притоците на реката излезе от коритото си и заля моста, който се намира в посока Корило. Временно е спряно движението по автобусните линии 23 и 26, а автомобилният трафик се пренасочва по обходен маршрут. Ситуацията в целия район остава трудна, в Требичца залети цели улици. Още за ситуацията в София ще разберем сега от Карина Караньотова. Здравей, Карина! Здравейте! Както забелязвате, дъждът в София се усилва на територията на столичната община, така че ситуацията не мога да кажа, че се подобрява, даже става по-зле. Намирам се тук пред дирекция аварийна помощ и безопасност към столичната община. Сградата обаче е празна, защото още от 6 часа сутринта абсолютно всички екипи на общината са на крак и се борят с завиряванията и проблемите. Спасителни екипи за отводняването, както вече каза, работят в района на Нови Искър, но там заливането е много голямо и трябва да се изчака дъжда, за да спре. Повтаряме, автобуси номер 23 и 26 се движат, но по различен маршрут. А иначе аварийни екипи работят и по завирявания в квартал Требич. Там има улици, които са почти непроходими, освен ако нямате джип. Освен в района на Нови Искър, обилните валежи предизвикаха и проблеми в района на село Плана. От сутринта над 30 сигнала
канала са обработени там по пътя за железница. Там автобуса върви само до железница и все още не е тръгнал и към село Плана. Сигнали за паднали клони са получени и в самия град, на Южната дъга, както и на цар Борис III. За сега няма сигнали за прекъсване на тока. Вижте повече в подробности в репортажа, който съснехме заедно с Биляна Карастоянова. Истински кошмар са преживели хората, които пътувайки с колите си са били заляти от високите води на реката. Реакцията на аварийното звено обаче е навременна и пострадали няма. В спасителната акция се включват и доброволци. Те са влезли с автомобилите, но при влизане на друг автомобил ги е заляло, изгубили са контрол върху автомобила и са спрели долу. Това нашите екипи предприеха действие по спасяването на един от водачите на автомобил, който го изкарахме през железопътния мост. А автомобила след това с колегите от столичната пожарна го извадихме на място тук. Преди на железопътната линия е имало и прелез за автомобили, но той не съществува от повече от 10 години. Затова и обходният маршрут е през околовръстното шосе. Екипите ще започнат да укрепват мястото, след като нивото на реката спадне. Ще започнем първо с почистването тук на канал, където влиза реката. Това е на по-късен етап. Чакаме само да падне малко нивото на реката, тъй като то се оттича в момента. Падна ли нивото, ще продължим тук с отводняването на коритото на реката, което влиза отдолу, за да можем да я вкараме в самия бент. В Требич няколко улици също са заляти от високите нива на реките в района. Екипите работят по отводняването им. В момента три язовира на територията на столичната община се изпускат контролирано. Това са Суходол 2, Иваняне и Мрамор. Няма опасност от разливи. Както разбрахте, все още няма опасност от разливи на реките на територията на столичната община, но проблем има при река Ерма. Тя е излезла от коритото си в землището на Трън. Това съобщи директорът на регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Перник. Нивото на реката се е дигнало с 3 метра. Продължаваме да следим ситуацията. Карина Караниотова за обстановката в София и региона. Движението при Дунав мост при Видин беше преустановено заради пътен инцидент на румънска територия. За около час тази сутрин е спряно преминаването по Дунав мост при Видин, а в града заради натрупалия сняг има паднали дървета и клони. Още за зимната обстановка в региона вижте в следващата минута. На 7 сигнала за паднали дървета и клони са реагирали екипите на службите за пожарна безопасност и защита на населението във Видин само за денонощие и продължават да получават информация. Има нанесени поражения и на паркирали леки автомобили. Паднало дърво на Елеев парк е повалило тази вендинг машина зад мен, която вече е изправена. Опасно е и за пешеходците. Просто е малко късмет, че не е имало никой тук. Има хора, където си остават колите да нощуват, минават. Минават 50% от да минават тук. Определено е неприятно и не може да се върви, ама... Екипи на регионалната дирекция за пожарна безопасност и защита на населението и в момента продължават да отстраняват падналите дървета и клони в града. Няма населени места без ток или достъп до тях, казах от службата за защита на населението. Не са се образували нови свлачищни и срутищни процеси по пътя за Рилския манастир през изминалото денонощие, но участъкът остава затворен и ще може да се използва само от духовенството и служителите на Светата обител. Вече е създадена специална организация на движението, няма да се преминава през пътното платно, а движението ще се извършва изцяло в банкета и то само в светлата част на деня. Служители на АПИ и на МВР ще дежурят на място денонощно, поставени са две табели на Рила и на Кочериново, които съобщават, че пътят е затворен. Предстои довършване на строително-монтажните работи, които са предвидени в проекта за укрепване на участъка. Въпрос на експертна преценка на колегите, които се събират днес, за да обсъдят как ще продължи и какво ще се направи точно за завършване на укрепването. Но със сигурност ще бъдат допускани туристи едва когато всичко е на 100% сигурно и няма никаква опасност за преминаващите. И към здравната тема, 105 са новите случаи на коронавирус у нас. Според данните на един информационен портал, 6% са положителните проби от направените 1629 теста. Излекуваните са 695. 29 души не са успели да преборят болестта. 380 се намират в интензивни отделения. В болница са 4205 души. Ваксинираните са 13473.
близо 30 медици са се отказали в последния момент от вакцинация в Сандански. Ако препаратите не са били поставени на общинските съветници, е трябвало да се изхвърлят. Това каза днес директорът на болница Югозападна. Ще има ли наказани за вакцинацията на общински съветници в Сандански и защо медици са се отказали от имунизацията? С информация по темата включваме Станислава Христова, която е на пряката ни линия. Здравей, Станислава! Добър ден! Към този момент от Министерство на здравеопазването не са се свързали с доктор Илия Тонев, който е управител на болница Югозападна. Той и не очаква да бъде санкциониран за това, че част от ваксините са поставени на немедицински персонал, който не е на първа линия. А неговото обяснение за това, че много ваксини са останали неизползвани, е, че голяма част от медиците, които работят в болницата, са преполедували COVID последните 1-2 седмици, след като вече списъците са били направени. Част от тях и в момента са болни и имат опасения да си поставят ваксината. Затова и от болницата са се свързали с спешните центрове в Сандански и в Петрич, както и с медицински центрове и лични лекари, на които също са предложили част от останалите ваксини. Свързали са се и с общинските администрации в двата града, откъдето е трябвало да изготвят списъци на хората от социалните звена, които работят на първа линия и които са пожелали да се вакцинират. Една трета само от тези хора обаче са пожелали да се вакцинират и така са останали излишни ваксини. А вакцинацията на общински съветници остро критикуваха и осъдиха част от медиците, които работят в Югозападна България. Предлагам и да чуем и обяснението на доктор Тонев за това, защо са вакцинирани общински съветници, както и позицията на един от лекарите, които са против това. Общинските съветници са участвали в кампанията по набиране на информация и когато към края на кампанията става въпрос за събота, ранния следобед останаха няколко дози неизползвана ваксина поради отказ на поредната група, подлежащи на имунизация и дали съгласие. Беше осъществена връзка и с общинските съветници и няколко се отзоваха и използвахме всички дози, които ни бяха предоставени. За мен не е обяснимо това нещо, да се вакцинират хора без да се паза този ред, който е наложен. Жалка работа. Ваксината оставала. Дай да видим кой се отказал от лекарите или от медицинските сестри. Имена. От община Сандански към момента отказаха коментар. Казаха, че ще коментират казуса, когато излезе официално решение на Министерство на здравеопазването по отношение на това, има ли нарушение при вакцинирането или няма. Към този момент и от регионалната здравна инспекция запазват мълчание. Благодаря ти, Станислава Христова, за нерегламентираната вакцинация в Сандански. И още по темата, от юридическа гледна точка, националният вакцинационен план няма нормативна стойност. Това каза адвокатът по медицинско право Мария Петрова. Тя коментира случая в Сандански, при който общински съветници се вакцинираха, въпреки че все още планът предвижда вакцинация само на хората от първа фаза, т.е. медицински лица, фармацевти и зъболекари. Според нея може да се търси административна отговорност за неспазване на заповед на министъра. Здравният експерт Аркадий Шарков смята, че липсата на достатъчна информация е сериозен проблем при вакцинацията у нас. След като има готови изготвени списъци, след като тази ваксина се пренася при определени условия, това не е някакъв продукт, който да вземем 2 отгоре, 5 отдолу. Как остават ваксини? Това означава, че някой не е попълнил правилно списъка, някой не е регистрирал правилно и отговорност за това нещо носят регионалните здравни инспекции. И по мой спомен в плана, който те са направили, това е Столична Терезия, защото Сандански, бидейки към Благоевград, попада там. От другата страна, казва се достатъчно добра информационна кампания, която не е достатъчно добра от страна на Министерството. Във всички останали държави, където се провеждат вакцинации, на сайта има инфографика по много прост и ясно описан начин какво са ваксините, защо ще се вакцинира, кой ще се вакцинира първи, ясно и структурирано. Тук продължава да липсва такава информация. Отново се прави всичко през пресконференции. Повече от 90 милиона и 200 хиляди са болните от COVID-19 по света, по данни на университета Джонс Хопкинс. В много държави вече се говори за трета вълна. Карантинните мерки предизвикват все по-сериозно социално недоволство в Европа. А как бразилците се борят с корона кризата? Вижте.
Франция за пореден път налага по-строги мерки в определени райони. В 23 департамента вечерния час вече е до 6 вечерта, а не до 8, както беше. В Италия днес гимназистите се връщат в клас при строги мерки. В Гърция врати отварят основните училища и детските градини. Маски ще се носят през целия учебен процес и от ученици, и от преподаватели. От днес работи платформата за запазване на час за вакцинация срещу коронавирус от гръцките граждани на възраст над 85 години. И в Сърбия желаещите за вакцинация се записват в електронна система. В Англия тази седмица ще бъдат отворени 7 центъра за вакцинация. Целта е до средата на февруари да бъдат имунизирани 15 милиона души, които попадат в най-рисковите групи. Рестриктивните мерки обаче оказват силно негативно икономическо влияние и предизвикат обществено недоволство. В чешката столица Прага се състоя поредният мащабен протест срещу карантинните мерки. В него участваха редица известни личности, сред които бившият премиер и президент Вацлав Клаус. По време на пандемии в миналото са затваряни болните. Сега, за първи път в историята, се изолират здрави хора. Чехия е сред най-засегнатите в Европа от коронавируса. В страната действа вечерен час. Всички магазини, с изключение на тези за стоки от първа необходимост, са затворени. А в Бразилия, въпреки тежката корона криза, хиляди избраха да прекарат неделния ден на прочутия плаж Ипанема. Демократите са готови с вариантите за отстраняване на президента Доналд Тръмп. Самия той не е имал официална изява, след като редица социални мрежи забраниха профилите му. Още за възможните политически сценарии и как беше изпратен една от петте жертви на нахлуването в Капитолия. Вижте в следващата минута. Камерата на представителите започва обсъждане на резолюция, която приканва вице-президента Майк Пенс да задейства 25-та поправка, която ще му позволи да отстрани Тръмп от власт. Причината – безпрецедентното нахлуване на негови привърженици в сградата на Капитолия миналата седмица. Това се казва в писмо до конгресмените от лидера на демократите в долната камера Нанси Пелоси. Действаме в ускорен порядък, за да защитим конституцията и демокрацията, защото президентът е неизбежна заплаха и за двете, се казва в посланието на Пелоси. В интервю за популярно предаване тя казва, че един от мотивите за действие е информацията, че Тръмп обмисля и вариант да даде амнистия на самия себе си. Харесвам 25-та поправка, защото ще ни отърве от него. Няма да заема поста. Но в Конгреса има силна подкрепа за отстраняването на президента за втори път. В писмото на Пелоси се посочва, че вице-президентът Пенс ще има 24 часа за да отговори на искането на демократите. След това ще бъде задействана процедура по импичмент на Доналд Тръмп, като обвинението срещу него ще бъде за подбуждане към въстание. Дори резолюцията да бъде одобрена от долната камера, контролирана от демократите, тя няма да бъде внасяна в Сената в първите 100 дни от управлението на Джо Байден. Целта е да се осигури спокойна работа на новата администрация и подобаващо начало на амбициозната му управленска програма. Анализатори обаче посочват, че сенатори-републиканци са изразили желание Тръмп сам да напусне поста, но не и подкрепа за евентуален импичмент. Ако се стигне до подобен ход, Тръмп ще бъде първият в историята на Съединените щати президент, предлаган за отстраняване от поста два пъти. А полицаи се наредиха кредин от централните булеварди във Вашингтон, за да отдадат почет на колегата си Брайан Сикник, загинал след штурма на Капитолия. Удар във водата е една от версиите за авиокатастрофата на самолета на индонезийската компания в Яванско море. Това твърдят местни медии, които се позовават на източник близък до разследването. Ако машината се разбила във въздуха, отломките щяха да бъдат на много по-голяма площ, коментират експерти. Версията за удар във водата не е окончателна. Черните кутии на Boeing 737 са локализирани и операцията по физическото им изваждане е възобновена тази сутрин. Към екипите водолази ще се присъединят още 20 кораба, така общия брой на плавателните съдове, които участват в операцията, ще стане 53. Самолет с 62 души на борда изчезна от радарите малко след излитането си от летището в Джакарта в събота. Машината не е подавала сигнал за бедствие, но данните сочат, че рязко е изгубила височина. Бурята Филомена, която бушува в Испания, отслабва. Стихията стана причина за обилен снеговалеж, който страната не помни от десетилетия. И в следващите дни в района ще остане необичайно студено. Активно се работи по разчистването на пътищата. Все още имаме проблеми с въздушния транспорт в най-засегнатите райони. С хеликоптери вече се доставят хранителни продукти от първа необходимост, както и ваксини срещу COVID-19. Жертвите на лошото време до момента са 4.
А в Япония най-малко 8 души загинаха, а над 270 са ранени след обилни снеговалежи в района на Японско море. В повечето случаи причина за фаталния изход е свличане на голямо количество сняг от покриви и дървета. В разчистването се включват и военните. А какво ще бъде времето у нас? Ще разберем сега от Владимир Ковачев. Здравей, Владо. Добър ден. И в момента в почти цялата страна продължава да вали. Почти навсякъде дъжд, с изключение на северо-западните райони, където вали сняг. И снежната покривка надхвърли там 20 см. Оправдаха се предупрежденията за значителни валежи само през нощта за 12 часа. Има количество около 40 литра на квадратен метър. В София са паднали около 18. Валежите ще продължат. Значителни количества се очакват в Югоизточна България на места до около 55 литра на квадратен метър, което е близо до обичайната месечна норма за валежи. До кога ще вали подробности след минути в прогнозата? Благодаря ти. Гледайте прогнозата за времето с Владимир Ковачев веднага след обедната емисия. А още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!